И състезанието за мен приключи. Време да се отдам на почивка и хидратация. Това беше последното шоу за мен за този сезон. Време за солиден основен период, да възстановя стомаха и червата. Това състезание го завършвам с неприятен момент с температура и много стомашен проблем, но все пак трябва да хапне нещо здравословно, доколкото ми позволява тялото след състезание, не трябва да се наяждате и да прияждате. Затова могат да се програмират нашите парчета без захар, протеинови парчета. Много е добро. Много е добро. Разбирам сега защо хората не спират да ги купуват.